Здравейте, аз съм Ник отново. Понеже днес е март, ще правя пак 2 клипа. Сега, да, също ще правя, само че седна да съм. Между този път, това съм си подготвил като кого ще съм. Ще рисувам Павел Тенев като прасе. Но между другото, че след 1 март ще става момента. Чакайте. Освен това, сега ще рисувам само смолови. Така. Там да махнем деката и сега ще продължа с така, защото не научим. Прасето е розово. Чакай. И почваме. После ще искам да купа. Чакайте. Така. Големите свински уши и сега и готово. Сега едно, две. По-добре беше на предишните. Сами можете да видите. Наистина беше по-добре от предишните. Само дето очите са някакви. Гледайте, чакайте. И ето, може да видите. Само дето тук очите няма такива. Ето. Да, това е общо взето. И това беше от мен. Благодаря за канала. Харесайте този видеоклип. И това беше от мен. Чао, до скоро, когато се видим. Честита баба Марта, честит март. И специално за тези, които са от Русе, да им кажа, че съм се захванал в една много странна тема. И за утре или някой път, когато мога, ще правя клип за мои брата, които ще е у нас. Но за сега да кажа, че... Къде е ще? Къде? Да. Тази книга вече, там съм говорил за нормалите, бях захванал, но вече не пусна. Там има 11 нормали, истински. И да, но тогава и да, купува се, струва 2 лева, 2,50. Който иска, че са само за тя, това съм че живее в Русе, който иска, може да си я купи. Аз съм на Здравец Север 1, квартал, улица Водопи, блок Бабуна планина. Вход, втория етаж.
И да, това беше от мен.